е нашето бебе Дани. Добре дошла на бял свят, Дани. Днеска е първият ти ден. Сега е нахранена и доволна. Да, имаме си всичко. Много сладко носленце, чипичко, кътрава козичка, не съвсем, по-скоро рошава. Кажи здравей на каките, мамо. Те много те обичат и те чакат да си отидем вкъщи. Сега ще им пратим това филмче днеска. Да видят колко си послушна, за да не ги е страх от теб, че много плачкаш. Тук имаме линейки, ни стряскат от време на време. Чуваме си всичко и всичко разбираме. Нали, Данюшка? Чудесно, като за първо клипче. Добре.